За съжаление, Стефан Гецев не е оценен както му се полага. Нито от България, ако ми позволите, това ми е мнението, нито от гръцката страна. Въпреки че за гръцката страна е направил много. Преведе, не мога в момента да кажа колко гръцки поети, най-добрите поети, и тук са неговите спомени от срещите с гръцката интелигенция от 1936 година до 1992 година, което е много ценно и много важно. Не съм сигурна, че хората го оценяват това. В тази книга Стефан Гецев пише неща, които ние ги научаваме от Гецев, защото никой не ги знае в Гърция. Например, случката с Варналис. 1941 година хитлеристската армия, нацистите окупират Гърция и тъй като са се срещнали с много голяма съпротива от гръцкия народ, почват да отмъстават, разбира се. И един от арестуваните, който щяха да го екзекутират, заедно с много други, това е бил Костас Варналис. Барба Костас, така му вика се Стефан Гецев. Една обща приятелка, Ели, на Гецев и на Варналис, е разбрала, че в други ден, след 2 дена, след 3 дена ще екзекутират Костас Варналис. Трябва да го спасиме. И Гецев се обърна тогава към българския посланик, защото самия той нищо не може фактически да направи. Помоли да спасат Варналис, защото е един от най-добрите гръцки поети. Въпросът, зададен на Стефан Гецев, беше дали Гецев гарантира, че той не е комунист. Гецев каза не, той не е комунист. Въпреки че Гецев знае, че Варналис е бърт комунист. И той участваше в съпротивата против хитлеристската армия. Увери и германеца, който дойде при посланика и беше много убедителен Гецев и го спасиха. Такива случаи, такива разкази има много и много интересни. В онези времена на окупацията в Гърция, дето хората умираха от глад по улиците, хиляди, събира се каквото можеше. От България или от приятели, от посолството на българското в Атина. Не знам по какъв начин. То явно с опасност за неговия живот, защото все пак не е било лесна работа. И събира се храна и каквото лекарства, каквото можеше. И ги даваше на наши поети, писатели, негови приятели. Моите гръцки приятели, както ги нарича той. Това са много хора, аз не мога да ги изброя. Превелакис, Людемис, Варналис, Сеферис, Елитис, Диктеос. Той е по-съвременен. Така че Гърция му дължи много. И България му дължи, разбира се. Нещастието на Стефан Гецев е, че се роди и творил в една епоха много жестока. Но може би от другата страна, ако не беше тази жестокостта на епохата, нямаше да го има този Стефан Гецев, дето го познаваме. Въпреки това нещастие в кавички, защото това е много субективно, от другата страна имаше щастието да се срещне с един човек в неговия живот, Кръстина Гецева, която беше готова винаги да се жертва, само и само той да има уют, да има всичко, което му трябва, за да може да твори. Тази жена, която се познаваме и с нея тогава, и това са много повече години, отколкото се познавахме с Стефан Гецев, никога не се е оплаквала нито от мизерията, дето бяха осъдени от режима, нито това, че нищо нямах. Забрана от всякъде, тотална забрана да пишат, да издават. Никога не каза ох и продължава. И продължава по същия начин тя да живее и мисля, че и това го прави в името на Стефан Гецев. Тя казва, че е щастлива жена, защото Стефан Гецев е бил до нея, но понеже е много скромна, аз ще кажа, че Стефан Гецев също е бил много щастлив човек, защото срещна тази жена. Тя му е била нещо като стожер от живота.
Стефан Гецев казваше и някъде или в интервю съм го чула, или съм го прочела, тъй като красотата не може да спаси света, да положим усилия да спасим красотата. За съжаление не успяваме. Той успя. Успя, защото беше вътрено освободен от всичко.